Така че направо бих искал да дам думата на генерал Парапунов, който е главният, да го кажем, виновник, в добри смисъл на думата, да се случи това шоу и да разкаже накратко какво следва тук нататък и естествено заедно с колегите да отговори на въпросите, които ще последват. Заповядайте, господин. Още един път добре дошли на всички. Това мероприятие днес, което провеждаме, е успокоение, бих казал, на нашата съвест и морал към нашите деди, към нашите бащи, които сътворят историята на нашата страна. Елемент на нашата история, това е историята на българската авиация. Една значително богата по обем история, с значими фигури и събития в нейния 100 годишен юбилей. С риск да се повторя, идеята, казах, възникна още преди 5 години, когато планирахме честванията на 100 годишната на българската авиация. Основни движители на тази идея са военно-въздушните сили и фондация Български военно-въздушни сили. Събитието съвпадна и с 75-та годишнина на летище София, които също се подключиха в това честване, както и отбелязване на своя юбилей 75 години, за които искам предварително да благодаря за това, което до този момент те направиха, за да осъществим на този етап старта на въздушната обиколка. Благодарих и на министър-председателя, че прие да стане патрон на това събитие. За нас това е оценка като организатори, че ще се справим с една подобна доста сложна организация и че достойно ще отбележим този 100 годишен юбилей. Юбилея, както казах, е всъщност в рамките на 100 годишната на българската авиация 100 години от първия полет на поручик Симеон Петров в небето на България с самолет Блерио, осъществен на 13 август 1912 година и нов стил 26 август. Само, забележете, само няколко месеца след това ние виждаме поручик Симеон Петров по време на Балканската война край Одрин, наред с поручик Радул Милков и Продан Таракчиев, осъществили първия боен полет. Използвам да благодаря тук и представителя на ВВС за съдействието, което оказаха в подготовката на това мероприятие и техното участие както в обиколката, така и шоуто, което ще се проведе след финала на обиколката, утре на 25-ти от 14 часа на летище Лесново. Инициативният комитет включи, за да се осъществи идеята, изградихме инициативен комитет, в който влизат представители на Фондация Български ВВС, Албена АД, Интерскай АД, Еърспорт и 100 години консорциум Българска авиация, който успешно се справи с миналогодишните чествания по повод 100 годишнината на българската авиация. Разбира се, партньори в това начинание са много и основни партньори сте вие, медиите, за което изказвам и на вас своята благодарност, защото чрез вас ние и гражданите на България ще се докоснат до историята на българската авиация. И може би ще се повторя, някой беше казал, от днес нататък българския род история има и става народ. И ако ние забравим своята история, от народ може да се превърнем в род. Затова
такива патриотични организации трябва да бъдат подкрепяни от държавата, такива начинания трябва да бъдат подкрепяни, за да съхраним нашата богата история. Благодаря. Бих искал да помоля, имайки предвид сериозното участие на ВВС миналата година в Пловдив на авиошоуто и въпреки, че тази година посветена на гражданската авиация, както ви казах, просто ако може представители на ВВС да кажа с няколко думи за тяхното участие в тази година, тъй като имаше и доста въпроси от колеги. Аз ви благодаря за въпроса и за тази възможност. Генерал Парапунов вече спомена, че военно-въздушните сили, полковник Анатолий Кръстев съм и съм началник щаб на военно-въздушните сили. Генерал Парапунов спомена, че военно-въздушните сили сме партньор в организирането и провеждането и на въздушната обиколка, и в участие утре и други ден на летище Лесново в авиационното шоу. Основно участваме, както беше казано, и чрез фондация Български военно-въздушни сили. Конкретно нашето участие се изразява в, вие вече го видяхте, с един вертолет Ми-17, който носеше флага на Република България. Основно в утрешния ден също ще вземе участие малко по-сериозно, в смисъл такъв, че това мероприятие е основно на леката авиация и символизира така за втори път обиколката на държавата, на страната. В утрешния ден ние отново ще участваме с вертолет Ми-17 и за Ми-17 за откриване на авиошоуто в Лесново, но ще участваме и с един самолет Пилатус PC-9M от летище Долна Митрополия, от военно-въздушната учебна база на военно-въздушните сили на Република България, като самолета Пилатус с екипаж и структури от военно-въздушната учебна база в Долна Митрополия ще се включи от летище Горна Оряховица в обиколката и ще приключи с завършването на самата обиколка на летище Лесново. Искам да спомена и, че нашето участие в тази въздушна обиколка е такова, че да отговаря на самото събитие, на типа техника, леки самолети. В последствие във връзка с 100 годишнината на първия боен полет, за който говори вече генерал-майор Парапунов, на 6 октомври в авиобаза Граф Игнатиево, вече така основно с усилията на военно-въздушните сили, ние ще проведем един открит летателен ден, в който открит летателен ден, отново повтарям, на 6 октомври в авиобаза Граф Игнатиево, основно ще покажем и ще демонстрираме авиационната техника, техниката на военно-въздушните сили, като хода ще бъде свободен. Всеки гражданин, който уважава, който зачита историята на авиацията, на военно-въздушните сили, ще може да посети авиобаза Граф Игнатиево и да се докосне до авиационната техника и задачите, които изпълняваме военно-въздушните сили в сегашно време. Ще има всичко това като програма, като сценарий, не само за 6 октомври, а като цяло за до 16 октомври, когато е празника на военно-въздушните сили. Вече започна, има го на сайта на военно-въздушните сили и всички вие и гражданите на страната ще имате пълната информация какви мероприятия планираме и ще проведеме във връзка с 100 годишнината на първия боен полет. Благодаря. Само да помоля и домакина на днешната среща Веселин Пейков, изпълнителен директор на летище София. Гледате с няколко да ми кажете, че тази логистична главоблъскани са малки, големи самолети, посрещане. Заслугата изцяло на генерал Парапунов. Искам да му благодаря за това, което направи, тъй като това е уважение към всички хора, които се занимават с авиация и оценка на тяхния труд. Ние предоставихме нашата инфраструктура,
така че това събитие да може да бъде проведено. Радваме се, че можахме едновременно да отпразнуваме двата празника: 100 години българска авиация и 75 години летище София. Ние винаги сме открити за такива идеи, за популяризирането на авиацията, за нейното разпространение, за да може хората да се докоснат и да видят какъв труд и какви усилия се прилагат, за да могат всеки един, който желая да лети, да осъществи това свое пътуване, и за голяма част от хората летенето все още е мечта. Имаше ли закъснение на граждански полети заради шока? Не мисля. Всичко е стиковано с ДПРВ, ръководство въздушно движение. Събитието е такова, че дори да е имало някакво закъснение, те са били минимално няколко минути, което не е фатално. Ако имате някакви въпроси, заповядайте. Между другото, питаха за Дар-1. Кой го е ремонтирал, кой го е установил, кой е собственик на самолета. Ще питаме да намерим Максим да каже някакво думи, но може би вие... Аз ще го поканихме. Да, ще го намерим. Кажете някакво думи вие вместо. Собственик на Дар-1, реплика на първия серийно построен български самолет Дар-1 е Максим Христов, пилот от гражданската авиация. В момента лети от летище Бургас и с нощи късно дойде, тази сутрин рано го мобилизира да бъде тук. Преди самолета летеше, откриваше всички наши авиофестивали, носеше националния флаг. За съжаление не можахме да го опазим, тъй като някой, как да кажа, подслон да му намерим, нито на летище Пловдив, нито в музея на авиацията, не можело там да стои. И при транспортирането до Пловдив, където осигурих в един сервис да го подслоним, той претърпя повреди, нанесаха повреди. Повредите ги отстрани Александър Мариносян. Човек, който е построил, в момента е в Калифорния, който е построил 3 свои самолета. Лично с двете си ръце. 2 от тях летят. За съжаление, днеска един не можахме да го покажем, тъй като този, който трябваше да прилети с неговия самолет, имаше съмнение в дясната спирачка и Сашо от Калифорния каза: не дейте, се опитва, понеже той си знае тънкостите, затова самолета го няма тук. Но един уникален самолет. Такива хора в България не се знаят. А сме били водещи в самолетостроенето. Вие знаете, 15-та година е първият български самолет, построен от Асен Йорданов. Така, но да се върнем на Дар-1. С усилията на фондация Български военно-въздушни сили, ние го възстановихме, ще го представя. Ние го възстановихме самолета до това положение, което го видяхте за сега по земята. Ще продължим по-нататък, докато го вдигнем, сертифицираме отново и го вдигнем във въздух. Затова той се нуждае от определени финансови средства. Ние се обърнахме и той се обърна лично към министър-председателя за помощ. Имаме обещанието, че това ще стане. Нуждае се и от по-мощен двигател. Ние мислихме да сложим една табелка: помогнете ми да си купя нов двигател, за да бъде по-надежден и сигурен. В смисъл такъв, че той е изключително лек, 234 кг и се нуждае действително от двигател, който да го дърпа, а не вятъра да го връща назад. Такива са били някога самолетите. Ето го собственика на самолета Максим Христов, а конструктора, който изработи самолета, е Веселин Вълкан, висш военен пилот, който в момента също прави такива самолети. В България се правят на различни места самолети. И такива, как фенове, не само фенове, на авиацията, водосамолети. Но пак казвам, такива хора просто не намират все още някаква изява. В публичното пространство
извиняйте, някакви по-други неща се отбелязват.